Както знаете, всеки четвъртък е нашата рубрика "Училище за родители". Днес вече ви анонсирах, че ще говорим за това как да подберем най-подходящата детегледачка за нашите деца. Нашата гостинка по темата ще влезе само след секунди в студиото. Преди това обаче ви предлагаме друго предложение за вашето дете. Например, къде може да го заведете да рисува през лятото и дали въобще е забавно на мълчуганите да оцветяват своите любими анимационни герои. Вижте какво предлагат хората да занимават нашите деца през лятото. Ако се чудите къде да заведете вашите мълчугани през лятната им ваканция, то да порисуват върху гипсови фигурки с формите на любимите им анимационни герои ще им се стори повече от приятно и забавно. Още повече рисуването, освен че доставя удоволствие, запалва хлопетата, които могат да се отдадат на изкуство в повече от 3 часа. А през това време и вие можете да свършите нещо полезно. Този детски кът, той е направен тук за лятото и за да може децата да идват при нас да си рисуват. Това е творчески кът. Оцветяват си гипсови фигурки, ние им помагаме съответно. И по този начин получават все пак и някакви знания. Много от тях са мънички, 2-3 годишни, не познават цветовете и ние им показваме това е червено, това е зелено и така ги научават. За Совка Комитова да помага на децата да оцветят своя любим анимационен герой е повече от забавно. Доставя и много емоции. Затова избрава вместо да си почива през лятната ваканция да работи в детския кът на главната като помощник художник на мълчуганите. Харесва ли им на децата да рисуват? Да, харесва им. Първоначално цапат повечето, но така след няколко опита вече придобият някакви умения и могат по-спокойно сами да се справят, без наша намеса или на родителите. При нас основно рисуват върху гипсови фигурки и вероятно това им е много забавно, защото на хартия вкъщи могат да го правят, докато гипсовите фигурки са тук. Посетители идват и то всеки ден. Малката Елена е почти на 5. На гостя е на баба си през лятото и днес иска да оцвети едно мъничко пони. Обичаш ли да рисуваш? Да. Какво обичаш най-много да рисуваш? Рисунки, картички, формички с бои. Обичаш ли да рисуваш върху фигурки? Да. Кои фигурки ти са най-любими? Принцеса, Ариел и Сърничката. Вие карате за пореден път вашето внуче тук? Да, за пореден път, защото то се е набелязало вече фигурките, които му са интересни и иска всичко да обхване. А наведнъж не може, просто му трябва малко време. Родителите доволни ли са от това, че оставят децата си тук да порисуват известно време? Трябва тях да питате, но аз мисля, че са доволни, защото най-редовно ги оставят при нас и вероятно ни имат доверие, че децата ще прикарат добре. А какво харесват да рисуват децата най-много? Те вкусовите са различни, да речем приказните герои. Момиченцата харесват снежанки, пепеляшки, Ариел, русалки, кутийки за бижута, пеперуди, и основно животинките, нали, пък там вече няма значение момчета, момичета, обичат да си ги оцветяват. И другото, което е, че децата имат по-различно виждане. Значи ние не ги задължаваме, че примерно зайчето трябва да бъде черно, бяло или сиво. Те си ги правят и розови, и лилави, както мишлетата, така и китчетата, и рибките, и се получават много красиви неща. Някои от децата много така успешно съчетават цветовете и те без да искат го правят, но се получават много красиви неща. Това ли е твоята любима фигурка? Да. В какви цветове би я нарисувала ти сега? Вчера я нарисувах короната с жълто и тук с жълто и тук жълто, а тук розово, бузата и розова, а тук лилаво и ръкавите розови. А косата и жълта и роклята и розова. С какви бои рисуват децата? Рисуваме с акрилни боички, които много бързо съхнат. Те са безвредни, на водна основа са. Принцесата ли е твоят любим герой? Да. Защото тя ти харесва най-много от всички фигури? Защото има дворец. Родителите са на мнение, че освен забавно, оцветяването и рисуването върху фигурки развиват въображението на малките дечица. Защо избрахте да доведете вашето дете да рисува? Тук му е приятно, обстановката също на момичетата, които
им помагат, са много подходящи. И децата са за час-два, можеш да го оставиш спокойно и то доволно, и родителът доволен, защото има взаимно разбиране. Обичат ли децата да рисуват? Обичат, да. Обичат най-много да рисуват? Обичат сега всичките принцеси. Моята внучка си нарисува сърничка, сърчице, мидичка. Всичко, почти всичките неща, които са направени, са подходящи. И мишленце, зайче, всичко има. И е подходящо. А децата повече обичат рисунките или да рисуват върху гипсови фигурки? Смятам, че разнообразието да рисува върху гипсова фигурка също обича. Рисунката, нали, си е едно отделно за вкъщи, а тук навънка върху гипсова фигурка също е интересно за детето. Рисуването е възможност децата да се откъснат от вече омръзналите домашни играчки и да разнообразят своето детско безгрижно лято. Тук навънка разнообразието за тези фигурки, защото има едно пространствено виждане и това много привлича. А забавляват ли се децата? Много, даже вчера имахме един такъв момент. След като си нарисуваха фигурките, разиграха с тях и детски театър. И беше много забавно. После пяха песнички, даже тя беше тук и беше една от артистките с нейната фигурка. Определено им доставя удоволствие и разнообразие. Двете неща едновременно. Според помощничката на Маниците Совка, оцветявайки, децата правят и първи стъпки към голямото изкуство. Елена, кой цвят ти е най-любимия? Червения и лилавия. Кои цветове предпочитат децата? Най-много използват розовия и лилавия. Това са им любимите цветове, според мен. Почти няма фигурка без тези цветове. Колко време могат да останат тук децата, за да рисуват? Зависи от фигурката. Има големи фигурки, които и 2 часа изискват, за да бъде нарисувана добре. И няма ограничения във времето. С достатъчен арсенал ли разполага, така да се каже, този детски кът, за да задоволи капризите на всяко едно маничко детенце? Общо взето да, и даже някои си поръчват специално. Сега, например, магаренцето Йори, оня ден го нарисува едно дете и друго си го поръча и казва, искам и аз Йори. И сме му обещали, че ще му донесем Йори да се рисува. А след това тези играчки, които децата нарисуват, могат ли да си ги вземат за вкъщи? Да, те си ги взимат за вкъщи. И това е удоволствието от рисуването и после, нали, че фигурката остава за тях и могат да се похвалят на всички вкъщи, какво са сътворили през деня. Това ли е единственото, което могат да правят децата в този детски кът? Само да рисуват върху фигурки? Ние тук предлагаме и други техники, които също могат да научат и да ги използват. Ето, например, това е лепение на салфетка върху чашка. Това е салфетна техника и виждате, нали, че могат да се получат много красиви чашки, след което родителите могат да ги изпечат в къщи в урната и децата да си ги ползват. Другата техника, това е рисуване с подувни боички и също така и върху тениски и децата като си ги нарисуват, после може да си ги носят и удоволствието, че те си нарисували тениската. А ако въпреки всичко нямате достатъчно време? Бихте ли наели детегледачка и бихте ли се доверили на нея? Да, но всеки е внимателен, просто да е подходящ подбора. И да, особено пък студентки, млади момичета, биха вършили тази работа много добре. Да, може. Защо да не могат да се доверят? Нали? Това вече зависи от самата личност, от самия човек. И най-добре са детските градини, защото там децата, нали, могат да общуват. Сега обаче през лятото, когато детските градини са затворени и са във ваканция, какво е решението? Как си мислите? Това е решението. Ако няма възрастни родители, баби и дядовци, съответно ще се прибегне към детегледачка. Няма друг изход.